Слушайте предаването Час пик. В студиото ставаме вече двама водещи, защото към нашата компания с звукорежисьора Милена Пълнова се присъединява и Поли Гънчева, която ще ни изненада с нещо интересно и приятно, предполагам. Така вече ми се усмихваш. Здравей, Поли! Здравейте! Здравей на теб, Нетко! В седмицата на Деня на будителите в столицата се проведе празник, организиран съвместно от Съюзът на архитектите в България, Българска предприемаческа камара в строителството и Международна асоциация за българско изкуство по света. Ще си говорим за изкуство и то за едно събитие, което протече под наслова Новите будители на древна и горда България, точно в този празник, който се е провел в София. Там беше открита уникална пътуваща изложба Глаголица и прабългарски руни на художника Павлин Петров. От него ще разберем какви послания крие глаголицата и повече за изложбата и нейният път. Да чуем. Глаголица и прабългарски руни за първи път беше открита преди 5 години. Сега прави така един символичен юбилей, малък, ако можем да кажем, по повод Деня на будителите, и тя беше така открита в аулата на семинарията, като след това хората, които присъстваха на нея, започнаха да обясняват колко е нужно една такава изложба да се види от повече хора. И възникна идеята тя да стане пътуваща, като още тогава тя беше поръчана от директорката на информационен център на Европейския съюз в България. И общо взето така се роди пътуващата изложба Глаголица и прабългарски руни, след което тя посети доста емблематични места, както музеи, така и галерии големи в България. Беше дори в Министерството на образованието, така че тя буквално има своя път. Постоянно пътува от град на град. Последно преди да дойде сега пак в София, беше в Музея на образованието в Габрово. Сега е изложена в една от залите на Съюза на архитектите, след което се очаква почне да пътува в чужбина, защото на няколко пъти имаше така интерес тя да обиколи. Едното предложение беше в Украйна, в 4 най-големи градове на Украйна. Там искаха една от най-големите туристически фирми на Украйна да популяризира България чрез нея като дестинация за културен туризъм. Други такива предложения имаше и в Испания, където първа може би ще се случат нещата. Идеята е да се предложи на музеите в Европа за сега, където дали ще са исторически музеи, дали ще са арт музеи, няма никакво значение. Тези, които решат, че би било интересно за тяхната аудитория. Какво крие глаголицата като послание в себе си? Защо предизвиква такъв чуждестранен интерес? Познаваме ли българите глаголицата и нейните послания? Реално погледнато, аз осъзнах, че наистина малко хора знаят какво е то глаголица и изобщо, че това е била нашата първа азбука, което така до някъде се радвам, че тази изложба успява да ги провокира, да зададе в тях въпроси, защото всяка една картина е придружена с повече информация, така историческа, до толкова голяма, доколкото те да прочетат и да възбуди любопитството и да ги накара да се приберат вкъщи, да отворят компютъра или да отидат в библиотека, да потърсят книги и наистина по-подробно да разберат защо да бъдат горди българи, а не само да им казваме бъдете горди българи, но защо? Каква е причината за да се гордеят? Мисля, че по този начин, връщайки се те в историята назад чрез книгите и чрез информация за онова време, те ще усетят тази нотка на гордост и по този начин ще можем да запазим родолюбивото чувство в нас, без значение дали сме в България или живеем някъде по света. Има ли будители в България според теб? Аз мисля, че всяко време има своите будители. Всеки един, как да кажа, творец малко или много, който е в България, той прави нещата, защото ги усъща отвътре, защото знаем и финансовата възвръщаемост на нашите творци е почти нулева, да не кажем нулева, което означава, че всички те го правят не толкова срещу някакво заплащане, а за това, че те го носят вътре в себе си. То трябва да бъде изкарано от тях, което означава, че наистина българският дух все още го има, хората искат да го покажат. Мога да визирам най-различни сфери на изкуството. Художници, поети, писатели, музиканти. Мисля, че България е ражда страхотни таланти, които са в сферата на изкуството, които популяризират България, пазят духа жив. Има тези хора, но според мен не е нужно само да ги има, наистина и държавата да стане под някаква форма за тези хора, защото наистина те имат нужда от малко подкрепа, не толкова много. Какъв маршрут предстои на пътуващата изложба Глаголица и прабългарските руни?
Факт е, че има интерес както от страната, така и от чужбина за нея, което може само да ме радва. Да се надяваме, че когато се направи програмата в чужбина, ще се чуеме, за да ви информирам вече в подробности къде ще пътуват, кои български общности ще могат да посетят изложбата, защото интерес има доста и от тяхна страна. А ще пътува ли из България? Предполага се, че периодично тя ще се връща до България, защото наистина има интерес от доста наши музеи за излагането на тази изложба. Пожелаваме успех на пътуващата изложба на Павлин Петров, художник и председател на Международна асоциация за българското изкуство по света. С нетърпение ще я чакаме в Стара Загора, надяваме се. А между другото, много добре си подбрала темата. Казвам го в предвид това, че днес е 1 ноември, Денят на будителите. А всъщност ето чухме как господин Петров прави нещо, което много малко хора сякаш вече правят в страната ни. Той се стреми да популяризира онова славно минало сред младите, освен сред българите, но и сред света, което е един повод, така да го наречем, будител на новото време, може би. Да се надяваме, между другото, и държавата така да удари едно рамо на тази изложба и съответно на техните бъдещи проекти. Много ти благодаря. И аз благодаря. Надяваме се да пожелим успех изложбата и да можем да я видим, повече деца да разгледат също и да се информират за това какво е глаголицата и за нейните послания.